Как се образува една атеросклеротична плака и защо артериите се запушват? Здравейте, казвам се Силвия и съм дипломирана акушерка. Когато човек чуе думите запушени артерии, първата му мисъл обикновено е: имам висок холестерол или прекалил съм с храната, с мазните неща или артериите ми са пълни с мазнина, но истината е много по-интересна и много по-сложна. Ако разберете как се образува една атеросклеротична плака, то ще разберете и защо днес лекарите обръщат особено внимание не само на холестерола, а и на начина ни на живот като цяло. Но нека да започнем от самото начало. Представете си, че артериите са като едни нови водопроводни тръби. Отвътре те са гладки, еластични и чисти. По тях кръвта се движи свободно и доставя кислород и хранителни вещества до всяка клетка в нашето тяло. Всеки ден сърцето изпомпва хиляди литри кръв през тази огромна мрежа. Докато стените на артериите са здрави, всичко работи безпроблемно, но с годините различни фактори могат постепенно да започнат да ги увреждат. Например, високо кръвно налягане, тютюнопушене, диабет, холестерол при някои хора, хронично възпаление, продължителни високи нива на LDL холестерола, небалансирано хранене, липса на движение, наследствена предразположеност. Всички тези фактори могат да раздразнят най-вътрешния слой на кръвоносните съдове, наречен ендотел. Този ендотел не е просто облицовка, той е една активна тъкан, която помага на регулирането на кръвотока, съответно на съсирването и разширяването на кръвоносните съдове. Но когато той бъде увреден, организмът реагира така, както би реагирал при всяка друга травма. Започва един процес на възстановяване. Именно тук започва историята на атеросклерозата. През увреденото място могат да навлязат LDL частици, които пренасят холестерол. Но е важно да разберем, че холестеролът сам по себе си не е враг. Той не е необходим за изграждането на клетките, за производството на някои хормони, витамин D и жлъчни киселини. Проблемът възниква, когато тези частици се задържат в стената на съда и претърпяват промени като окисление. Тогава имунната система ги разпознава като нещо, което трябва да бъде почистено. На мястото пристигат бели кръвни клетки, те започват да поглъщат променените LDL частици, но когато това продължава дълго време, тези клетки се препълват и се превръщат в така наречените пенести клетки. Така постепенно започват да се оформя малка мастна и възпалителна зона в стената на самата артерия. Организма отново се опитва да помогне, той изгражда една своеобразна капачка от съединителна тъкан върху тази зона, така се образува и атеросклеротичната плака. Този процес не се случва, разбира се, за дни, не се случва и за седмици, понякога са нужни десетки години и коварното е, че през цялото време човек може да няма абсолютно никакви симптоми. Артерията съответно постепенно става по-тясна, кръвта започва да преминава по-трудно и ако процесът засегне артериите и на сърцето, може да се появят болки в гърдите при по-голямо физическо натоварване и усилие. Ако засегне и мозъчните съдове, тогава рискът от инсулт се увеличава. А ако самата плака стане нестабилна и се разкъса, то организмът се опитва бързо да закърпи в кавички мястото, чрез образуване на кръвоносен съсирек. Понякога именно този съсирек може да внезапно да блокира кръвотока и да доведе до инфаркт или инсулт. Ето защо профилактиката е толкова важна. Много хора се фокусират само върху един показател, например общият холестерол, но лекарите оценяват цялостната картина. Нужно е да се знае какво е кръвното налягане, какви са триглицеридите, какви са нивата на кръвната захар, дали пушите, движите ли се, имате ли фамилна обремененост. Всички тези фактори заедно определят и самият риск. Има и добра новина, че можем да направим много,
за да подкрепим здравето на нашите кръвоносни съдове. Редовна физическа активност, тя помага за по-доброто кръвообращение, по-разнообразно, балансирано хранене с повече фибри, зеленчуци, плодове, пълнозърнести храни и риба. Те подпомагат сърдечно-съдовото здраве. Контрол на кръвното налягане, кръвната захар и телесното тегло са също от голямо значение. Добре е да спрете цигарите, една от най-важните стъпки за защита на нашите артерии. И не забравяйте, че не чакайте да се появят симптоми. Редовни профилактични прегледи и изследвания могат да открият рисковите фактори на време. Много хора ме питат дали има начин организма да бъде подкрепен и по естествен начин. И отговорът е, че натуралната подкрепа е на лице. Тя, разбира се, не може да замести изследвания, лекарски препоръки и лечения, но може да бъде част от един цялостен здравословен начин на живот. Например, омеги, те есенциални масни киселини, омега-3, антиоксиданти, коензим Q10 за здраво сърце и кръвоносни съдове, различни нутриенти чрез суперхрани, хранителни вещества са изключително важни за добрата работа не само на сърцето и кръвоносните съдове, но като цяло и на цялата ни пнеи система. В Aquasource има продукти, които могат да бъдат подходящо допълнение за ежедневна грижа на сърцето и кръвоносните съдове, когато се използват като част от балансиран начин на живот, напълно натурални, с високо качество. Ако искате да научите повече за това как да се погрижите и вие за сърдечно-съдовата система по естествен начин и кои продукти би били подходящи за вас, пишете ми на лични или последвайте линка в коментар за безплатна консултация с мен. С удоволствие ще ви насоча според вашите индивидуални нужди, защото най-доброто лечение често е навременната профилактика. Колкото по-рано започнем да се грижим за сърцето и кръвоносните си съдове, толкова по-голям е шансът да се радваме на по-добро здраве години наред. Бих се радвала да последвате и моят профил за още